Здравейте, намирам се в Илиенци. Тук бяхме преди около горе-долу всъщност година. И... Опа! Искам да ви покажа новото търсе. Най-вероятно го знаете много добре. Малко е магла, но ще се възползвам от момента. Сега, там е въртялото, още го строят. И наистина, също... не, може да се види. Добре, може да се види, това е интересно. Аз реално не мога да видя. Но да, може би ще изглежда готино с мъглата, зависи. Най-вероятно сте виждали мястото. Предполагам не. Но сега ще минем от лице. Опа, една... Сега това е... Кой там? 660 ли си или 80? Не знаеш ли, не ме интересуваш. Но... Да. Така. Ехе. Така, сега ще отидем към спирката и ще се повозим. Както знаете, най-вероятно знаете, много неща са се променили от ремонта. Спирките са преместени. И искам сега само да ви покажа нещо много интересно, което за пръв път виждам. И да, реално е доста готино. Така, не знам дали е на всички спирки, буквално за пръв път съм тук, но нещо различно, това много ме очудва. За пръв път, може би в България виждам такива, не знам, май в Бургас са подобни, но вижте. Тези табла, защо са такива? Лошото е, че на камерата се вижда много лошо. Но горе-долу какво пише? Горното е часа и температурата както до сега. И отдолу пише трамвай 11, квартал Илиенци и минутите са удебелени. Горе-долу е като старите табла, само че много по-широк, така. Някой е лептал лепенка. Но да. Временното разпределение или по-скоро постоянното. Има скреш. Или май прах. Надявам се да е скреш. Да. Автогарата вече няма да я има. И е малко тъжно, защото все пак трамваите нямат смисъл вече да ходят до там, като няма автогара. Но това е спирката. Ще изчакаме... Кой трамвай беше? 11-ката е на една минутка. Така че... Не знам, тези табла може би са една идея по-хубави, предполагам. Може би не са. Както може да видите, сега ще отидем натам. Но буквално отива към Войда, така казано. Че забелязах, имам каквото и да е това, не знам какво е. Но има някакъв дефект са направили. Така че да. Пристига трамкар. Номерчето е 929. Така. И... има двама човека вътре. Цели двама. Колко приятни врати. Тъй, отиваме най-отзад. За да видим как е. Както знаете, тази спирка е преместена, преди не беше тук. Опа! Иначе това да е 11-ката. Иначе... Опитва се трамкара да вдигне. Ако трябва да съм честен, релсовия път не е много хубав. Не знам, някакси не е отравнен. Може да се видят като проблемите му реално.
не се усеща нов. И да, както локалното просто свършва. Там е Рожен Стар, най-вероятно са ви надули главите, ако гледате, но няма лошо. Тук беше спирка преди, но да, мисля, че няма смисъл от нея. За жалост е мъгла, но няма лошо от мъглата понякога. Ще се да е по-хубаво, ако е слънчево, но нали. Може да се види, че има два вида баластра сложена, която едната е по-светла от другата. Мисля да не слизам на тази средна спирка, като честно казано няма много причина. Но някакси да, къщи, поле и по средата трамвай и булевард. Така, да, тук също са новите табла. Има някакъв паркинг, което интересно изглежда, реално доста приятно място изглежда, ако трябва да съм честен. Тук е вече асфалтиран пътя. Предполагам е мислено автобуси да минават от тук, макар че не знам да въртят на трамвайното ухо. Предполагам, но както може да видите, автобуси няма, те върват по булеварда. Има храстчета и дървета отстрани, което изглежда доста готино. И пак локалното свършва. Ето тук. Така, тук завиваме за последна спирка. Малко да сте разводи тук, предполагам знаете за машината. И там има една 12. Малко тъжно, че вече няма да може да се движат. Той трябваше май да спре тук, а не там, ама... не. Това е много интересно, таблото е там. Таблото е там. Вдигнатото е тук. Това е интересно. Така. Тук правят нещо, предполагам. Дървета може би ще съдат. Но натам, вижте, цялото е разкопано. Не знам. И да, тук също са с тези нови табла. Доста са интересни. Пешеходни пътеки няма, което забелязвам. Но то трябва ли да има? Но да. По някаква причина, където е спирката, по-скоро повдигнатото място, спирката не е там, а е чак там. Тези табла говорят. Той другите говорят, ама не очаквах тези да говорят. 662. Нека... Мале, вече има буклуци тук. Нека се качим най-отзад. Както казах, малко ми е тъжно, че няма да се движат вече по осмичката, но са си видяли времето, така това не щях да покажа по принцип понякога ходите с табло на 12 на осмицата, но вече не. Може да вдигнем. Добре, защо? Не искам да карат по-бързо разписанието или нещо не им дава. Защото
защото релсовия път не е толкова лош. Не знам, може би разписанието е направено да не бързат. Но, както и да е, може би, само може би, тази спирка бих казал, че ми е една от любимите. Просто как паркинг, че тук поле и това е за спирката. Много е, нали, по средата на нищото. Аз харесвам такива. Нали, има и други готини спирки, но, нали, сега, естествено това е тъпо класиране. Пероните са направени за краставици, нали, вътре съм в такава, а не за... Ами как да го обясня? Могат да приемат краставици, като тези по Цар Борис и по Стамбулийски. Предполагам и булевард България, но не съм сигурен там. Не могат. Тук се движим леко по-бързо. Ето ви го Шиндлера. Интересно е, тук как, ой, направо аварийна спирачка, как релсите леко правят завойче. Крива, да, то не е завоя, крива. Така се казват за влакове и такива. Не мисля, че по-скоро да, булеварда да завива и за това. Тези табла наистина просто не мога да... Много са ми интересни. Ще ви покажа самото въртяло. Може да строят, вижте, стрелката. Доколкото знам и съм доста убеден, но все пак, нали, не на 100%, въртялото няма да се използва от нормални линии, а само при случай на ремонт или временна организация на движението. И всъщност това беше и край. До тук беше хубавото. Сега се започва и това.